Можем да прикрием недостатъците по кожата на лицето с малко грим и така да бъдем по-красиви. Малко пудра, фон дютен и може би проблемът е решен. Но дали така всъщност стоят нещата? За да получа професионален отговор от първа ръка, съм поканил професионалната гримьорка, която благодарение на формата, която поддържа, могат лесно да я сбъркат с фитнес треньор, с топ модел, защо не? Уважаеми дами и господа, представям ви Адрина Санева. По-бляскаво представяне. Ами, аз говоря това, което виждам всъщност. Формата, която наистина поддържа в момента, няма нищо общо с тази форма, която познавам от преди... Без компромати, моля. Добре. Беше преди много време. Така, сега, кажи ми ти всъщност, можем ли да си направим плочки на корема с грим? Понеже, защо ти задам този въпрос? Задам този въпрос, понеже преди време участвах в някакъв клип на някаква певица, където едното момче нямаше плочки на корема и му ги направиха с грим. На видеото изглеждаше все едно си има плочки на корема и аз викам аджеба защо тренирам. Тоест, освен във видео, можем ли да ги използваме и примерно отиваме на дискотека или на плажа и как по принцип стоят нещата? По принцип гримът е най-великата илюзия, не е случайно нарича точно така изкуството на гримирането, но смисъл такъв... А да заблудиш един човек еднократно, може. Може да ги направиш дори на плажа да изглеждат съвсем естествено, но не е желателно, защото, както знаеш, всяка лъжа излиза наяве. Иначе с грима могат да се постигат много чудеса. Могат да се преобразят хората, както знаем, има такова предаване, в което променя личностите. Добре ли, за фотосесия специално искаш да ми кажеш, че не само на лицето, ами ако се подчертаят по някакъв начин и плочките на корема, ако имаш плочки, дори малко, те ще изглеждат, би следва да изглеждат много по-добре. Ако имаш и съвсем така леко се намесиш с грим, става перфектно, нали? Както една жена, като е красива и малко грим, става... И след това е малко фотошоп и става всичко тип-топ. Така, кажи ми, ти кога за първи път влезе в фитнес залата и каква беше причината? Т.е. някой те накара на сила или ти просто реши, кога беше това? Ами това може би е било около тинейджърските ми години, но в смисъл такъв никога съм нямала този стимул за професионална реализация или да ставам фитнес модел. Напротив, просто чисто здравословно за така добре изглеждаща визия. Но да ти кажа, тренирала съм и с треньор и без треньор. Определено си има значение, когато до теб има човек, който разбира от фитнес. На когато влезна в фитнес залата. А ти си една от причината да така тренирам. Да, това беше преди много години, да. Преди хиляди години. Миналия ни живот. Да. А когато започна в ученическите си години, тогава, спомняш си колко тогава беше? Не. Беше ли помничка или не беше? Аз съм имала много различни периоди, като нали смисъл съм била и по-закръглена и по-слаба. Да. Общо взето съм варирала, като не мога да ти кажа точно дали съм била слаба или съм била по-ма, нямам спомен. Да, но тогава всъщност си започнала. Да. Добре, кажи ми, от най-различни фитнеси, в които си посещавала, кой е най-добрият фитнес център за теб до този момент? Ами този въпрос е излишен. Аз тренирам в Пулс и мисля, че той няма конкуренция относно уредите, относно персонала, обслужването, цялостната поддръжка и визията на фитнеса, услугите, които ти предлага и възможностите за различни тренировки, различни така удоволствия като спа център. Според мен няма конкуренция. Аз също съм съгласен, понеже съм такъв човек. Без значение, че съм така нареченият здравен репортер на фитнес и спа центрове Пулс. Ако нещо не ми харесва, ти много добре ме познаваш, аз го казвам на момента без значение дали се познаваме или не. Аз ще ти кажа къде според мен е недостатъка и ти дали ще го възприемеш или не, аз съм такъв директен. Така, като заговорим за фитнес център Пулс, ти посещаваш ли спа центъра на Пулс? Преди два часа се върнах от спа-центъра на Пулс.
Харесва ми това, че има различни видове сауна, парна баня, стаи за релакс. Определено имам нужда от... така, гледам един път в седмицата всъщност, да отделям и време за спа процедура. Да. А коя ти е любимата спа процедура? Имаш ли си любима? Е, по принцип, ако трябва да съм честна, най-много си обичам масажите. Масажите, да. Да, на мен най-ми харесва пък сауната. И сауната ми... Не, може би пък на мен по-скоро ми харесва парната баня. Да. Не знам защо, просто и кожата ми по различен начин си усещам след като съм била в парната баня. Добре. Тоест, днеска не отиде на фитнес, беше на парната баня. Съчетаги. Добре. А коя част от тялото си харесваш най-много? Ами, като тяло съм много критична към себе си. Винаги намирам така в тялото ми неща, които смятам, че могат да изглеждат по-добре. Но като цяло горната част на тялото, мисля, че така и за тренировки по-бързо подава като цяло. Аз виждам добре подчертани рамене. Ами, старая се. Бицепси също. Колко килограма си в момента? 54-55. Приръст? 1,68. И топ модел, както казах. Направо. Топ моделите да завиждат и да взимат пример. Така. Има какво да се желая. Минаваме на следващия любим за мен раздел. Това е разделът диети. Колко пъти се храниш на ден и на какви храни наблягаш? Ами, да ти кажа, аз ям общо взето много еднотипно. Имах един период, в който всеки божи ден ядях пастърва с домати и краставици гарнитура. Всяко едно хранене? Всеки обед. Да. Всеки обед. В принцип аз ям най-много два пъти. Ям по два пъти на ден на обяд, около 12-1. Дори да не си гледам часовника, като огладня, знам, че е долу-горе в този период, 12-1. И след това към 7-8 вечерта. Тоест? Напоследък гледам да вкарвам и закуска. Моя приятел приготвя ни страхотни лимонцеви палачинки. А той тренира ли? Той, за него, смисъл няма какво да коментирам. Той тренира всеки божи ден. Браво! Той е наистина в перфектна форма. Ето това е. Значи ти тренираш, той тренира. Чудесна комбинация. Какво умееш да готвиш най-добре? Защото нали разбрах, че той готви. Я да чуем ти. Аз готвя повече. Така ли? Да, той приготвя закуската. А ти да кажем, нали, някои от другите хапвания за деня. Тоест, какво умееш да готвиш най-добре? От всичките неща, които готвиш, има ли нещо, което казваш, това е моят специалитет и... Ами ти ме познаваш и знаеш, че по принцип аз никога не съм готвила. В смисъл, не претендирам, че съм някаква готвачка, но напоследък така имам някакво огромно желание да приготвям вечер особено, след като се върна от работа. Най-често правя филешко филе с орис. Вече в варения орис съм богиня. Има ли някаква... Държа да подчертая. Тоест варения орис, как може да го приготвим, за да не набъбва толкова? Има ли някаква формула, която да не набъбва, защото той става много обемен и после трудно се яде, като е обемен толкова много? Ами всъщност това, което моя позната професионален готвач ми сподели и така ми от кухнята, както се казва, е, че когато сварим ориза, накрая го минаваме под студена вода, за да могат самите зранца да се разделят, да не се слепва. Ясно. Да махнем шестето. Да. Пиеш ли хранителни добавки и какви ако пиеш? Ами не. По принцип пила съм, но като цяло не съм почитателка. В момента не пия, защото така ме хвана една фобия, че от хранителните добавки ми излизат някакви пъпки, имам проблем с кожата, имала съм проблем с кожата по-скоро и от тогава спрях всякакви хранителни добавки и реших, че не са за мен. Да, да, според мен най-важното е правилното хранене и тренировка. Да, за мен също храната е най-важната, защото това, което ядеш, си ти самият, нали? Така, човек е това, което яде. Точно така. Как реши да се занимаваш с грим и как всъщност реши да отвориш, колкото знам, т.е. веднъж съм идвал аз в твоето студио, но така не разбрах всъщност какви други неща се предлагат в него и всъщност ми кажи кое е най-интересното, което се предлага в него, защото предполагам много неща има. Ами с грим се занимавам вече тази година, ще станат 15 години. О, много време, наистина. Не, че съм много възрастна, просто от малко съм започнала да се занимавам. Всъщност
една година между 10 и 11 клас, лятната ваканция, в нашето училище имаше курс, който беше да се научиш за себе си, да се гримираш. И аз бях казала, никога не съм била от момичетата, които се гримират, нали, имала съм такива съученички, които идваха с черния грим на училище. Аз обаче не съм била от тях, но пък от баба ми знам, че една жена без черен лик дори никога не трябва да излиза. И всъщност... Баба си къде си е слагала? Баба ми, тя си се е поддържана жена, тя не спира и до ден днешен да се грижи за вършния. Та всъщност си бях казала, ако някой от моите съученички се запише на този курс, и аз отивам. Да. И така всъщност записах и в един момент осъзнах, че страшно много ми харесва. Започнах да сънувам комбинации между разни цветове за грим. Само това ми беше в главата и директно си казах, аз трябва да стана гримьор. И започнах се занимавам. Така, какво друго освен грим може да се направи в твой салон? Нещо много. В принцип, нашия салон има така широк спектър от услуги, като нали, фризьор, маникюр, с мигли, най-новия вид кола маска, шугаринг. Като цяло гледаме да залагаме на иновативните процедури в салона, да не сме като всеки втори салон. Перманентен грим, но всъщност се прави с бои, които са изцяло на растителна основа и е ръчен метод. Тоест аз рисувам косъм по косъм, като следвам естествения растеж на веждата. Естествения косъм е хубаво да се запази максимално добре, а чрез самия пигмент да се оформят само веждите. Кога се предпоръчва да се направи микроблейдинг? Микроблединг може да си направи абсолютно всяка жена, която смисъл няма перфектни вежди. Също така има много клиентки, които смисъл заболявания и им се изпадали всичките косми на лице. А понеже имаш перфектни вежди, също ти ползваш, т.е. имаш ли нещо такова, има ли някаква тайна? Разбира се, че имам аз абсолютно всички процедури, които предлагам, първо ги използвам върху себе си. Ако не го пробвам върху себе си, означава, че няма аз как да обясня адекватно на клиента какво точно му се случва в момента, какво следва, какъв ще е крайният ефект. Правильно. Заради това първо всичко пробвам върху себе си. Аз съм опитвам. Значи има перфектни вежди, не само вежди, нали, но вежди ми направиха наистина огромно впечатление и затова реших да попитам. Въпреки, че не знаех дали е такъв, защото аз няма как да различа, нали, какво е. Тоест не се различа, още много яко. А какво е микро... Какво беше това? Микронидалинг, да. Така, микронидалинга все още не е много познато. Те първа се опитвам да го така наложа в бьюти индустрията в България. Микронидалинга е една за мен неща, но пък мисля, че шестото ми чувство никога не ме лъже и познавам кой е искрен човек и кой не е човек. Но това не означава, че примерно този човек няма нещо добро в него. Винаги намирам. Да, така и обикновено, когато аз съм, поне съм правил един куп експерименти, живота така ме е наредил. Тоест, когато, нали, понеже ти казва, че вярваш в доброто, да. Аз също вярвам в доброто и когато храниш, нали, едно доброто, то става по-силно. Ако да, тръгнеш да храниш лошото, то става да, по-силно. Затова, да. И другото, което вярвам е, че наистина на добрите хора, в смисъл, може да им се случват трудно нещата, но им се получават. В смисъл, при някои хора съм забелязала, че трябва с много сили и с много мъки да постигнат нещо, но когато не се отказват, им се случва. Наистина, в края на приказката, както се казва, винаги то става с много стабилни основи. Да, тоест стават нещата точно, бавно, да. Трудно, но с стабилни, да, основи. Уникална процедура, която е за стимулиране на естествената регенерация на кожата. Какво означава? Аз единствено това, което правя е чрез машината да стимулирам организма
да произвежда колаген и еластин в 400 пъти повече в организма, което означава, че се заличават фини боричици. С тази процедура, освен че кожата ти се стяга и става по-еластична и по-жива, могат да се третират пигментации, белези от акне, стри, неандрогенна алопеция, което означава... Добре. Това опрешиване, което е постепенното, може да ми станеш клиент. Аз съм човек, кафе с гола глава. Така, добре ли, това нещо, инжекция ли се пие? Т.е. какво представлява? Машинката е с много микроиглички, в които всъщност правят микропробиви, микроканалчета в кожата. Самият мозък го приема като нараняване, но всъщност единственото, което е, вие изглеждате просто червени, зачервени. Това зачервяване отминава до 2-3 часа или максимум при по-чувствителните кожи до 12 часа. Тоест тази машинка ти вкарва вътре какво не е добра? Машинката е с множество иглички. Така. Тези иглички правят микроканалчета по самата кожа и мозъка го приема като вид на раняване. Всъщност, като се удари човек, му се става една рана. Да. И за да заздравее тази рана, в момента на удара към мозъка се изпращат сигнали, че това място е наранено. И за да заздравее, започва производството на колаген и еластин, регенерация на кожата. Ясно, разбирам. И съответно, според това с какви серуми се третира, на каква дълбочина, могат да се третират, нали, различни кожни проблеми. Да. Добре, на мен много така, да, стана ми ясно, но определено това е някаква нова методика, за която ти ще обясниш в подробности, който има естествен интерес, да се допитат до теб допълни подробности. Да. Така, кажи ми, от какво се страхуваш? Ми, да не звуча така много самоуверено, но като цяло, в принцип, не съм страхлива. Смисъл, не се страхувам от... неизвестното или преморно да мисля сега или в тъмното. Ако мога да кажа, че имам страх, е по-скоро от смъртта. Да. Спокоен човек ли си? Да. Всички поне... Да, така изглеждаш. Аз съм спокойна и всички така казват. Да, така изглеждаш. Някакво тотално спокойствие излъчваш. Ами, може би, смисъл практиката с хората, понеже при мен идват най-различни хора. Ако аз съм нервна, ако съм напрегната, съответно, не мога да работя в такава среда, затова предпочитам да съм спокойна и дори с най-претенциозните хора, между другото, се разбирам най-добре. Да. С това тотално спокойствие, на кой приказен герой се оприличаваш? Хвана ме на подготвяне. Ами, добре, значи ще помня. Да? Не мога да преценя. Не знам, Алиса в страната на чудесата, примерно тя, дали изобщо има връзка ден. Обикновено мъдреците. Общо, заето има... си живея в... Да. Гледам си моя свят, смисъл, очаквам, настроила съм се към розов свят и очаквам хората да са такива. Точно така и трябва. Но обикновено хората, които са тотално спокойни, са така наречените мъдреци. Мъдреците са спокойни и обикновено спокойствието се препоръчва от философите, т.е. спокойствието. В какво вярваш? Ами, вярвам в доброто. В смисъл, такъв малко е банално, но някак си наистина вярвам, че във всеки човек има по нещо добро. Зависи, нали, какво предизвика от срещната страна. Мой приятел е примерно казал, ти си много наивна, престани да си мислиш, че... Защото аз, примерно, дори някой човек нещо лошо да ми направи, аз почвам да си мисля. Този човек има причина да е лош, сигурно има труден живот, сигурно има трудно детство и някакви такива неща. Добре, сега да ти попитам един въпрос, който ме интересува мен като мъж и като това много мъже ги интересуват и така им е неудобно да попитат, когато стане въпрос за прикриване на недостатъците по кожата на лицето. Как може един мъж да прикрие своите недостатъци по кожата на лицето? Да кажем, когато има някаква важна среща, обаче има нещо, някакви зачервявания по лицето, не се чувства комфортно, какво направи в този случай? Ох, тази тема е малко сложна. В принцип има продукти, които са предназначени изцяло за мъжете. Има дори такива гримове, декоративна козметика, но сега, ако ме питаш, примерно, дали харесвам мъже с грим, не харесвам.
Добре, ама не, говорим не, от естетическа гледна точка. Да, ако естествено има проблем, който, примерно някаква пъпка, която им се дава дискомфорт, не се чувства добре, винаги може с една точка коректор да го прикрият. Но в никакъв случай да не си слага така обилно количество макияж, защото съм виждала и такива мъже. Да, е, тогава вече... Смисъл, това вече за мен не е мъжко. Така е, съгласна съм и аз. Какво пише на татуировката ти? Завинаги в сърцето ми. Per sempre nel mio cuore. На италиански. Да, кой? Не е за мъж. Между другото всички си мисля, че е за мъж. Добре. Не е за мъж. Добре. Минаваме към най-любимата ми тема и това е темата за любовта. Бързо ли се влюбваш? Не, категорично. Трудно се влюбвам. Колко време ти е необходимо да се влюбиш? Ами... По-скоро ми трябва време, не, в смисъл няма да се изразя правило. По-скоро много трудно някой мъж може да впечатли общото, повечето мъже са постъпват по един по-банален начин, започва една демонстрация, аз имам това, аз имам това или колата ми или това, мен това ме отблъсква. Да. По-добре човек да си представи такъв какъвто е. Ако някой ще те хареса, ще те хареса за това, което си, а не по-скоро за това как искаш да изглеждаш, нали, може би. Не, да, ама да. Ти си едно от малкото жени, които твърдят така, една немалка част от жените пък, особено от как, които са добре познати в обществото, точно мога да кажа, че гледат. Аз не мога да отговарям за тях, аз значи, ти казвам да. Моето мнение. Добре. Всеки си има приоритети, значи си нарежда приоритетите. Еми този начин е много добър наистина, т.е. естествен, т.е. човек ами, като да, си естествен, такъв да се покаже, а не да, да. Се прави на шмени. Но много трудно кафели. Просто си харесвам някой, много трудно може да ме впечатли и някой. И аз съм мнение, че по-добре да си само, отколкото си зле придружен. Точно така, аз съм на същия принцип. Да. Няма да ти задавам въпроса пари или любов, защото току-що ми отговори всъщност на него. Да, ясно е, че е любов. Да. За какво си приключвала връзка? Заради ревност. А имаш ли причина, за да има ревност? Тоест, мислиш ли, че ами, ти за мен ревността е болесно състояние. В смисъл за мен е, това е вътрешно неудовлетворение от живота ти, нямаш самочувствие. Аз така разбирам ревността. Когато един човек се чувства нереализиран, когато се чувства слаб, не се чувства успешен, тогава започва, особено пък ако половинката е по-силна личност или по-реализирана в професионален план и един мъж се чувства потиснат по този начин и съответно започват ревностите, защо така ще се обличаш, къде ще ходиш, няма да ходиш там да. Или някакви такива неща. Тоест това е един вид комплекс, който да, се получи по някакъв начин, да. Тоест аз съм в принцип... Това за мен да. Е болест, честно да. Казвам. Добре, а в този смисъл има ли лично пространство в връзката, примерно да кажем, твоята половинка ти казва, може ли нещо се усъмни от човека, съмнението, ако го подхраниш, то ще става още по-голямо и ти каже, може ли да ти погледна във Facebook профила? Това никога няма да се случи. В смисъл, всеки човек трябва да си има личното пространство. Да. И ако той те познава добре, няма да се усъмнява в теб. В смисъл, ако човек иска да направи нещо. Не, той още не те е смисъл, не те е опознал добре и. Ами още по-зле. Да не познаваш един човек и да искаш да му гледаш в Фейсбука, абсурд. Ами, имам страх от такива хора. Да, става просто, че ако нали, той така, има някакво съмнение и иска да го изчисти. Ами не, примерно. По-добре да ме попита, нали аз, да. Ако, първото което е, ако искам да направя нещо, няма да бъда с този човек, да. Нали. Не виждам какъв е смисъл да стоиш с един човек и в същото време, нали, да правиш някакви неща зад гърба му. Или те устройва да си с него, или не те устройва. Ясно, съгласен съм. Доверието, за доверието трябва да се бориш или да се подарява? Естествено. Кое? Естествено. Тоест трябва да се бориш за доверието или да се подарява? Ами и подарява се. Подарява се. Да, и аз така мисля. Мъжът или жената е главата в една връзка, понеже преди малко ми каза, нали, как ако половинката е по-силна, нали, това може да бъде и жената, нали, както ти в този случай така подразбрах,
или така ми се струва. Не. Да, добре, окей. В смисъл не мога да кажа. Не, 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 говоря, когато, защото има в днешно време има, не само в днешно време, и преди има жени, които са много по-силни, да кажем, изкарат по-голяма заплата, имат по-добър бизнес. Не, в моя случай изобщо не мога да кажа така. Аз смятам, че... Не, говоря по принцип. Да. Тоест, мъжът или жената е главата в една връзка. Ми какво означава главата, какво означава... Тоест, той, който шефа. Тоест... Не, не мисля, че трябва да има шеф и подчинен, но трябва двама човека да са наравни, смисъл един път ще стане по начина, по който иска мъжа, един път ще стане по начина, по който иска жената. Според мен, освен тази любов, която има в една връзка, трябва да има и приятелски отношения. Абсолютно, те свързват ръка в ръка. Има, но смисъл такъв, че не може един да казва, дори като кученце да изпълнява, нали? Да. Според мен трябва да има синхрон, да се правят компромиси, отстъпки и така нататък. Един път да стане на неговата, един път на страната на жената. Да, да се обсъдят нещата, т.е. как да бъдат добре, нали, за двамата, не, нали, единият. За мен е смисъл в живота един кръговрат, в който един път един ще е горе, утре ще е долу. Точно така. И смисъл ти не може да бъдеш с един човек само когато, смисъл той е окей. Напротив, най-сладко е да бъдеш с него, когато не е окей. Точно, и идеята е това, по-силния да издърпа по-слабия нагоре и после и обратно да има едно катерене нагоре, както сега, кръговрат, да. Ако ти хареса някой мъж, ще чакаш той да ти го каже или раз-праз. Хищ не чакам и отивам аз. Не, не само тези, където ще отида. По-скоро бих чакала той да дойде, но примерно сега с моя приятел в тази ми връзка бих казала, че май аз бях по-активната. Да. Значи ти си силна, в смисъл силна жена, то ясно е, че ще му ходиш и на фитнес, разбира се. Така, за или против поддържането на приятелски отношения с бившите? Ами, според мен, когато си бил с един човек, трябва да запазиш по-скоро уважението, но не можеш да имаш никакви контакти с този човек повече. Особено ако вече е от теб мъж друг човек. Напълно съгласен съм и с това нещо. Това бяха моите въпроси към теб. Със сигурност има още много въпроси, но тези ми бяха достатъчно, така изчерпателни. Не, че не те познавам, но исках, нали, да видя дали се променила, нали, след... Променила ли 8-9... се? Променила се към, към по-добре и към по-добро. Да, се променила. И благодаря ти, Ади. Искам да... Едно пожелание от теб. Понеже сега сме в месеца на любовта, така наречения преди няколко дни беше 14 февруари. Едно пожелание към всички, които ни гледат на тема любов. На тема любов бих казала първо да обичате себе си и след това да обичате другите, защото ако обичате себе си, може да бъдете пълноценни за тях. И разбира се и на тема фитнес. На тема фитнес тренирайте, защото спорта е здраве. Абсолютно. Благодаря ви и до